Здравейте, приятели, казвам се Христо и сега ще ви покажа едно дърво махалепка, което вече е направено с много сортове череши. Махалепка е един от дивите първообрази на културната череша, заедно с дивата череша. Тук монтирахме една къщичка за птици с едно момче от селото, новото дърво, за да бъде още по-прекрасно и дом за малки птички. Прирязал съм върхове, запазил съм хубави силни странични клони и на тях съм наредил много калеми, като естествено на подобрена копулация, естествено на подобрена копулация, където има разклонения, съм запазил страничите, за да може зараснат по-лесно тези големи отрези. Ето и тук. Големите отрези. От всички страни радиално има запазени клони и клончета, дори от нейното. Ето тук ще ви покажа нейните пъпчици как изглеждат. Ето ги къде са тези топчиците. На махалепката съм запазил слаби долни клончета. И така тази махалепка вече е с много сортови череши и живот и здраве, децата в село Неофитрилски ще хапват различни сортове череши.